Предаването се излъчва с подкрепата на Танзи, No-Till Technology. Здравейте! Започва седмичната агрометеорологична прогноза на AgroTV за периода от 8 до 14 октомври. В края на първото и началото на второто десетдневие на октомври се прогнозират валежи със стопанско значение, които ще подобряват увлажняването на горните почвени слоеве и условията за провеждане на сезонните агротехнически дейности – дълбоко оран, предсеидбени почвообработки, торене и сеидба на зимна рапица и зимни житни култури. До средата на октомври се прогнозират поднормени температури, но без критични минимални стойности за зеленчуковите култури, отглеждани за есенно производство. Очакваните валежи през повечето дни от периода ще отложат освобождаването на площите от късните хибриди царевица. Това беше седмичната агрометеорологична прогноза. Останете с AgroTV! Предаването се излъчва с подкрепата на Танзи, No-Till Technology.